През поколенията в моя род са все занаятчии. Прадядо ми е правил каруци. Просто съм чувала разказите на моята баба, как ги е рисувал, как ги е изписвал декоративно и е бил наистина прекрасен и създател, и майстор, и творец. От страна на майка ми също там са поколения занаятчии и майстори. И може би аз съм някаква събирателна в рода, която успява да твори и да претворява по този начин с приложното изкуство красотата от заобикалящия ни свят. Понеже искам това, което ще рисуваме, да бъде в моята тема, която изследвам в момента и съм по нейната нишка за шевиците и Азия, т.е. България, Азия. Така че ще направим и азиатски, вдъхновен от Азия мотив. Не съм го измислила още съвсем, но съм сигурна, че ще бъде нещо красиво. Аз съм завършила архитектура, магистър архитект съм, но някакси винаги Куприната е била като моя личен призив да се изразявам. И той става все по-силен, колкото повече рисувам. И сега основно просто имам нужда да я обърна и на нея изключително много внимание. Още от дете съм много привлечена към азиатската култура. Започна с книгата Шогун. От тогава съм абсолютно влюбена в манга, аниме, изобщо азиатския и в частност японския стил и начин на рисуване, който аз съм много повлияна от него. Може би и за това самото изкуство върху Куприна, което произлиза от Азия, ми е толкова вълнуващо и го чувствам толкова близко на сърцето си. Аз много харесвам функционалност и самата боя за Куприна, тя е течна. И имаме едно снежно бяло парче плат и когато капнеш една капка, тя се разлива по цялото парче и цялата идея е ти да владееш контрола и да контролираш боята. Това е нещо, което много ми харесва и това е нещо, което ме движеше. Помня много добре първия момент, в който се сблъсках с Куприната и как буквално ме разтърси, усетих привличане към това изкуство, да разбера как е направено. Подариха ми картина оригинален батик от Индонезия. Изглеждаше просто феноменално. Беше нещо, което не бях виждала до този момент и остави траен отпечатък в мен. Така че моята природа на човек, който обича да разнищва нещата в детайл, се включи и започнах много да чета и да се интересувам за това изкуство, как е възникнало, откъде се е възродило. Аз намирам българската шевица за много вдъхновяваща. Тя има дълбоки корени във всеки един българин и в мен естествено като артист. Има много символика на слънцето, на плодородието, на богинята майка, на дървото на живота. Неща, които между другото също и в Азия ги има. Може би един паралел в това, че ние всички взимаме вдъхновение и го претворяваме символно в тъканите. В България тук повече е познато изкуството на становете, да тъчеш
с различни прежди, които са изсукани, сукното, което е обагрено. Има много традиции в това. И те са претворени в различни шевици, текстилни пана. Няма го изкуството върху коприна. Тук се багрят по памук, лен, вълна, тези материи. Аз много се вълнувам от нашите корени и шевицата. И много искам да я изобразя чрез ефирността и отразената светлина на коприната. Тези финни линии как могат да бъдат претворени върху коприна и този код на шевицата как би седял. Казват, че първо рисуването върху коприна е възникнало в Китай. Те са използвали мастило, което е било обогатено с специални дървесни масла и смоли, за да може да се изписват калиграфски техните символи. И коприната като един изключително здрав материал и красив, всъщност по този начин е стартирало. Китайското рисуване има, аз това го обяснявам и за студентите, конви, което е точно тази с умението с четката, да го нарисуваш каквото е. И след това е CAE. CAE е вече с едната четка, където правят това. И тези шалове всъщност по-скоро са по този начин правени, защото чакай да видя. Този големия може би. Обработвали ли сте коприната предварително с... Не, по-скоро после фиксирам, че след този видиш големия. Все пак... Това е вече... Чакай да видя как му е... Пълна красота. Обратно е така. Да. И това е, което те учат наистина. Това вече с голямата четка. Можеш, не само с голямата четка, ами после да можеш и на същия материал с малката четка, да го направиш почти такова, разбираш ли, в смисъл, защото тяхната хартия, една капка вода да капнеш и тя почва да прави ефекти. И на тази разливаща хартия да можеш да направиш нещо така с такова е наистина умение, което трябва да добиеш там. Ти имаш нещо друго да покажеш? Ами аз исках да покажа за целите на този филм. Искам някак си да изобразя и аз по същия начин. Понеже мен азиатското изкуство много ме вдъхновява, обаче пък цели моите корени, шевици, текстилно изкуство, килими, бродери, изобщо много също ме вълнуват. И реших да направя няколко пана, като половината са на българска тематика и половината на азиатска. Няма да ви покажа това, което разбира се съм направила и скиси. Много груби. На мен ми е по-лесно да си направя скицата и формата, за да мога след това да знам къде, каква техника да използвам и какво. И това ни е българска булка. И исках да пробвам да нарисувам тези неща върху медия като коприна, която е типично азиатска, не е наша българска. И да видим какво ще излезе. Тук съм започнала тази невеста, която ето така съм опънала имата и само тук от преместването нещо. И всъщност започвам полека да я изграждам, като аз в момента любимата ми може би техника е с много фина четка и туш, който е специален за текстилно рисуване. Да направя фините линии и след това вече започвам с бои и ефекти. Ето така.
съм почнала и не знам, и търся в момента интересните детайли между двете. Примерно нашия кот, нашата Ами то много от канатица. нашите неща идват точно от тази Да, фантазия. което е най-интересното, Да. че ние сме всъщност ние много сме повлияни. Не, то ние, нашите племена, някои част от племената идват от там, така че те носят нещата с тях. И да ви покажа и с азиатската ни тематика. Някак си обаче ми идват по-дребни, по-живописни да ги направя аз по традиционния начин. После тук ще си го очертая с восък, нали, в негатив, за да си направя фона. Така. Има много различни начини за рисуване върху коприна, както и различни видове. Българските традиционни шевици и символи се отличават стилистично, примерно от останалите славянски групи. Така и по този начин азиатските те си имат също специфика на елементите, на облеклата. Също и самите техники на рисуване върху коприна са различни. Докато китайците, при тях всичко е много по-свързано, нали, културата, писането, рисуването, четенето, те даже и иероглифа и начина, по който се произнася това да гледаш картина, е чета картина. Въобще при тях начинът на съзерцание на изкуство на картините специално е много по-различен, отколкото при нас. Естествено, това са богатствата, които ми даде Китай и възможностите, които никога няма да отреча, че, нали, ме обогатиха много. Но да, начинът на живот, може би, по-скоро е по-различен и на мен ми беше... Може би ми липсваше близките България. Вие сте на другата група. Седмика. Всичко от седмицата го разкъсваш, така. Просто реших и си казах, защо пък да не дойда да пробвам, да видя какво е. И преживяването е страхотно. Наистина препоръчвам го по принцип на всеки, ако може да пробва. Така че сега може да си изберете шаблони. Имаме тук шевиците. Добре, ето сега шевиците, като тези знаете, че шевицата това е кода на българина. Всяко едно нещо е много символно, много стилизирано и идеята на шевицата е да ни пази. Така че когато се окачи в дома, наистина е много символно. Като, например, ето тук имаме различни контури. Ще използваме техника, която се казва серти, която значи, че с контура ще почнем от единия край, цялото, и ще го заключим. Серти значи кръг, затворен кръг. Тоест не трябва да има пролука, за да не избяга боята. Аз съм голям фен напоследък на японското изкуство, кино, литература. Дорисувах сакурата, например, страшно много ми харесва, защото просто символизира за мен тази преходност, която имаме. Човешкият живот е доста преходен, точно като една сакура, която разцъфва и после много бързо пада, след като мине пролета. И така и просто за мен литературата, изкуството, те са неразривна част от човечеството. Винаги са били и не мога да си представя едното без другото. Нямаме човечност и хуманност без литература, без изкуство, без тези неща. За мен те са ръка за ръка вървят и за мен е много важно да науча и моите деца на това нещо, защото, например, много често чувам в училище, тъй като, както казах, аз съм учител. Това е разпространено сред нас, че, нали, изкуство, музика, за какво, нали, те не са чак толкова важни предмети. Хубаво е, нали, там да има шестица по тях и така, но за мен те са едни от най-важните. Защото именно заради тях, както казах, имаме цивилизация, имаме човечност в нас. Можем да се свързваме с хората и да ги разбираме. Обогатяваме си душата, иначе душата е много бедна. Зажадняла и сгладняла без тези неща, без изкуство.
Ами много е важна наистина ролята на обществото и на човека всъщност. И за съжаление, да, тук трябва повече, специално в България, младите наистина да ги надъхваме, да запазваме такъв тип, точно тези традиционни неща, които можем да правим с ръцете си. Пример, в Франция, в Обусон, има подобно историята на този град с историята на чипровци, да кажем, нашите такани килими в Чипровци. И двете са защитени от ЮНЕСКО. И там е имало работилници, такачни, картониери, багрилни и така нататък, и в Чипровци по същия начин. Но там се намериха много повече хора, точно общество, което да събуди това нещо, да го възстанови. С финансирането на ЮНЕСКО, сега в момента там има един център, който е точно се занимава и с галерийна дейност, с образователни workshop и така нататък, докато тук в Чипровци още някакси има едно такова мислене за съжаление, не знам колко политически коректно ще да го кажа, но че нашите специалности не са нужни никому. А това не е вярно, защото текстила специално е от люлката до гроба. И няма никога да спре да има нужда от такива специалисти, които да знаят как да го направят, как да го изтъкат, как да го нарисуват, как да го избродират. Въобще, защото той е навсякъде около нас, в интериора, по нас, ние го обличаме. Нали? Това е просто, както и другите специалности, които са дърворезбата, метал, керамика. Това са традиционни специалности, които за мен не трябва да позволяваме да изчезват. Може би към началото на 19 век, покрай пътя на Коприната, идва и в България чрез търговци и започва лека по лека да идва и при нас. А то е наистина великолепно. Самата Коприна като плат, това е кралицата на платовете. Това е наистина най-финия, най-красив плат. За историята тя е, може би, известна на всички, в смисъл, че с императорската съпруга, която по погрешка изпуска копринен пашкул в вряла вода и така всъщност разбират, че може да използват, че този пашкул всъщност може да се изтегли нишка от него. И всъщност оттам се тръгва и започва да се извлича нишка от на коприните буби и започват да се отглеждат и да се култивират, нали, да се производство на коприна и това наистина го имаше в България. Имало е български копринен клъстър, който особено 50-те, 60-те години на миналия век е било изключително развито. Но преди, дори аз като дете си спомням на моето село колко много се отглеждаха копринени буби и аз лично съм брала листа и съм хранила тези гасенички. За мен беше просто омайващо да седя да ги гледам. Бяха едни много красиви и приятни. Жалко наистина, че в момента го няма. Ако все още имаше, дори аз бих гледала. Наистина процесът е много, много интересен. Това декоративен, с това не го отчетох като факт. Даже не го очаквах, че няма да държи изобщо. Може работа.
Отидоха ми перфектните цветя. Чакай. Как можах да забравя тук тако? Ще можеш ли да го оправиш? Ще пробвам. Няма много друг избор. Пусто. Не, гледай тук ужас. Брани, ела да ми помагаш. Перфектно, давай да почнем. Дай да го взема. Добре. Искаш сиренца? О, добре. Дай тук. Чакай сега две. Добре, благодарим ти, мила. Браво! Дай бе! Айде да се изми сега. Това е една моя колекция картини. Темата с пеперудите присъства много в моето творчество. Самия процес на метаморфоза от пашкула към какавида, към пеперуда за мен е изключително символичен процес. Между другото, така и с канатицата. Канатицата е един от най-древните български символи. Тя се изобразява почти навсякъде в българската традиционна символика, в носиите и навсякъде по шивиците. Тя в буквален превод означава крило и е символ на свобода, на ново начало. Аз тук виждам една страхотна връзка, тънка копринена нишка, която върви през символизма между сътворението на коприната, която всъщност от гасеничка отива в какавида и пашкул и след това става една прелестна пеперуда. Новото начало. И само днеска имаш право да си го занесеш тая. Вей. Може би стигнах до фаза, в която това мое любимо изкуство искам да го предам и на други хора. И започнах по-малко да показвам на децата, особено тези с специални образователни потребности, тъй като те имат нужда от повече успокоение и честно казано за мен рисуването върху коприна, самата течна боя, как се прелива, как се лее, как се смесват цветовете, е изключително успокояващо и действа много добре. И правя често работилнички и рисувам заедно с деца с аутизъм, покрай моят син, който е с обучителни затруднения, които доста преодоляхме и благодарение на творчеството, защото креативността много развива, особено младия детски мозък. И така започнах да правя и работилнички за деца. Доста добре се получават, те са много, много забавни, много интересни. Това творчество е също ново за тях, но доста успокояващо, защото самите течни цветове, които се срещат, разливат, смесват, за тях са много успокояващи, бих казала и терапевтични и смятам, че това допринася за тяхното развитие. Символа на хората, на децата с аутизъм е този пъзел. Казва се, че когато наредим пъзела, ние сме разгадали аутизма. А сърцето е защото ние просто обичаме някой човек с аутизъм. Може би го възприех като и моя мисия да покажа на хората това изкуство,
на дами като мен, на майки, хора, които сме натоварени от ежедневието си, имаме нужда да се разтоварим с нещо красиво. А какво по-красиво от това да нарисуваш с ръцете си нещо, което можеш да носиш, например, или да си го окачиш на стената. Но самият процес е наистина благотворен, успокояващ, красив и всичко това е просто наистина завладяващо. Много бих се радвала да оставя след себе си това позитивно чувство и усещане за красота, за умаята от това да видиш нещо красиво, което те зарежда, което ти действа, което те кара да се чувстваш добре и което внася цветност в нашето си ежедневие. Когато се вглъбиш в нещо, в момента в който започнеш да рисуваш или се занимаваш с нещо, което е свързано с изкуството, веднага се случва една интроспекция, където влизаш навътре в себе си. И това е момента, в който можеш да бръкнеш надълбоко и да извадиш оттам неща, които дори не си мислил, че са там. Може би те са се натрупали през деня или с времето, са се натрупали вътре в тебе. Това е шансът ти да бръкнеш вътре в себе си и да ги извадиш чрез изкуството. Може би като е един вид терапия. Считам, че арт-терапията е един чудесен метод за свързване с хората. И много често, особено при децата, думите не стигат. Когато се даде свободата на децата да използват изкуството в всичките му форми всъщност, не само изобразителното изкуство, но и движението, музиката, танцът, се наблюдава едно наистина така освобождаване в тях. Често може да се види как телата им се отпускат, как светват очичките им, как намират думи да кажат за това как се чувстват или да покажат как се чувстват и съответно после по-лесно могат да изразят това, което мислят и това, което се случва с тях. Тоест асоциацията на цветовете, на формите, на самата рисунка се случва именно в процеса на общуване между детето и между терапевта или групата, защото много често всъщност арт-терапията се използва в групов формат. Когато използваме текстил и особено коприна, тя е така много дишаща, свободна и лека и има един терапевтичен ефект сама по себе си. Така че може да доведе до една по-лесно изразяване, до повече свобода при работа с нея. Имам един подарък за теб. Имам двойка по математика. Двойка по математика. Леле, мама, много красиво. Какво е това? Кажи на мама какво е това, де? Това е шал. Шал? Какъв е този шал? Обясни. Ти ли го рисува? Да. Ръчно. Откъде? Ау! Ръчно изрисуван от Симо. Ти го нарисува. Най-много ме мотивира това. Аз виждам в съзнанието си за завършеното творение, но когато успея да го направя и да го създам точно така, както съм го видяла, или пък да надмина себе си, което е още по-добре, и видя радостта в очите на някой, на който съм изработила, например Шао, или позитивните думи и радост, която създава това творение и в мен, и в другите. Просто обожавам да правя това, което правя. Обожавам да създавам от едно бяло парче, плат, нещо, което вълнува и оставя следа след себе си.